Знаете ли къде отиде този остатък, който остана? Не го пише, но вярвам, че така. Този, който е посял в Бога, този, който даде хлябата и рибата, при него отиде. При него отиде. Логично е. Така трябва да е. Твото сееш, това ще поженеш. Сял е младежът в Господа. Вземи сега тези 12 коши. Как ще ги прибереш? Това е твоя работа. Умножението е за тебе. Чуй ме, това, което става в излишък в живота ти, не бързи да го харчиш, да го хвърлиш. Запази го, моли се. Виж, намери почва, намери място. Къде да го посееш? И чуй ме, когато тръгваш да сееш в някого, някъде, дай име на семето си. Много е важно. Защото когато един сеяч има семе, той не само, че сее, той знае какво е семето. Чушки ли е? Мат ли е? Той знае семето. Наименувай. Искаш къща, искаш благословение, искаш здраве, искаш здраво семейство, искаш по-добра работа, искаш бизнесът ти да бъде благословен. Не само за тебе, да даваш дори работа. Когато сееш, дай име на семето ти. И ще видиш един ден, семето ти ще порасне. И това ще женеш. Хора, живеем в пророческо време. Живеем в много стратегическо време. Във време, в което Бог ще те предизвика дори да дадеш това, което ти остава като последно. Пророците Илия и Елисей предизвикаха вдовиците да дадат последното. Винаги това, което Бог ти е дал, първо отдели за Него. Първо отдели за Него. Питай го, когато тръгваш да отделиш за Бога. Питай го, Господи, знаете ли, на първо място в домът на Господа. Второ, намери човек, намери почва, намери сърце, намери семейство, което ще сееш. Може би си кажеш, пасторе, какво аз едвам връзвам краищите, едвам запълна дупки. Не, дупки се запълват с вяра, с действие. И Бог ще те предизвика да го направиш. Бъди готов и послушай на Божия глас. Когато го послушаш, Той ще те заведе, ще те накара да направиш това, което ще бъде изобилие за теб. Представете си сега младежът, който идва при Исус и учениците казват: виж, малко изглежда и нагло пример. И учениците трябваше да нахранят множеството и казват: абе, тук има един младеж. Чакай малко. Този младеж не може да каже: абе, аз имам само за мене този хляб, този сандвич, така да го кажем, за мене. Как ще нахраня всички тези хора? Вдовицата, която отиде в храма да посее последните си 2 монети. Исус каза, че това беше последното и това беше нейното богатство, цялото й богатство. Обаче виж какво направи. Исус те наблюдава, Той я наблюдаваше. И се казва, че тя отиде и даде в домът на Господа. И Исус я забеляза. Чуй ме, когато започваш да даваш щедро и щедро ще получиш. И чуй ме, когато даваш, не че някой ти е проповял и някой те кара и да се чувстваш сега грозен. Не, ти го правиш, защото това е принципът на Господа. И Бог те учи така. Тези, които са водени от Божия дух, те са Божии синове. А Божите синове знаят къде са, знаят какво правят. Те не са задължени, никой не ги задължава. Те правят нещата заради вярата. Заради това, в което са повярвали. Слушаш го и даваш действие, даваш крака на твоята вяра. Така че ние живеем в това пророческо време. Чуйте ме, тази година ще бъде много плодоносна и благословена за много хора. Тази година много хора ще получат огромни семена в живота ти. Знаеш защо? За да можеш да сееш. Хора, които са сели в миналото си, миналата година, ще женат тази година. Хора, които Бог ви дава семе в това време, в трудно време, може би минаваш трудно време и Бог ти дава семе. Започни да сееш, ще дойде изобилие. Бог ще напои семето ти. Бог ще умножи семето ти. Просто това, което не виждаш, което е погребано, което е посято, ти не го виждаш сега. Не може да израсте сега. Но духът и вярата ти го вижда. И ако ти виждаш успехът ти как расте и Бог го напоява, ти си човекът, който Бог е видял и си избрал. Стой верен на Господа. Каквито и трусови да дойдат в живота ти, когато си устойчив и верен в Божия дом, ти ще видиш славата на Господа в живота ти. Благославям ви, хора!
Ако и вие желаете да присъствате на нашите богослужения, заповядайте всяка неделя в град Дюрен. Бъдете благословени и ще ви очаквам.